Добро утро! Аз съм Сандра Алексиева и се намирам в фермата за хрупкави и свежи зеленчуци, от която тази сутрин ще си набера розови домати. Малко по-късно в моята кухня ще ви покажа как да си направите нестандартна салата, в която освен розови домати има и хрупкави червени чушки и пълнозърнест препечен хляб, но има и чесън. Задължително трябва да накарате гаджето да си хапне от нея, за да може после да се целувате. Родината на домата е Перу. Оттам е пренесен в Европа. Французите обаче дават най-доброто определение на домата. Те го наричат ябълка на любовта, вероятно заради формата, наподобяваща сърце и заради червения цвят. Ако сте откъснали доматите по-рано, най-добрият начин да озреят е да ги поставите до ябълки или банани. Ябълките и бананите отделят специален газ, който ускорява процеса на зреене. Най-любопитното за домата обаче е, че той всъщност е класифициран като плод, а не зеленчук. Това дава съвсем друг смисъл на понятието плодова салата. Добрата новина е, че все още не съм се окапала с този прекрасен озрял домат. Лошата новина е, че трябва да се тръгна от фермата. Никак не ми се иска, но единственият ни стимул е, че след броени минути вече ще знаете как да си направите нестандартна и хрупкава салата с домати, червени чушки, пълнозърнест хляб и чесън. Хайде в кухнята! Вече се намираме в моята кухня. Междувременно аз изядох два домата по път. Стигнах до кухнята и сега ще ви покажа за броени минути как да си направите много лесна салата с прекрасни биодомати, които ухаят невероятно. Първата ми стъпка е да нарежа доматите и директно да започна подреждане в чинията. Тази рецепта е изключително лесна и много напомня на капрезе, салата капрезе, само че не е същата. В нея имаме домати, имаме моцарела и пак е подредена салата, но както ви обещах по-рано, в нея ще добавя и чесън. Отрязвам само 3 парчета домати, само 3 парчета моцарела и добавям червена чушка от градината, като целта ми е да си отрежа само 3 много малки лентички. Отрязвам ги и ги подреждам ето така, по този начин. Ще си украся салатата с един прекрасен босилек, който много ми се иска. Не може да ви покажа как ухае, но за съжаление нямам тази възможност. Обещах ви, че ще добавя чесън, а вие ми обещахте тайничко, защото ви чух, когато си го казвахте на ум, че ще накарате вашата половинка да яде от салатата с суровия чесън, за да може после да се целувате. Не ми споделяйте момента с целуването и продължението. Споделете ми само в Facebook страницата на Хапка свежест, във Facebook, че сте си направили тази рецепта и че много ви е харесала. Нарязвам чесъна на много тънки лентички, както казваше баба ми. Толкова тънки трябва да са тези резани, че да мога да чета вестник през тях. Операторите ми се смеят, но въобще не е смешно. Трябва да са съвсем тънки резанчета, не е нужно да са съвършени. Последната ни стъпка е да си взема една забравена лъжица, да сложа препечените филийки. Препекла съм ги предварително. Това е пълнозърнест хляб. Полезен и много вкусен. И не е необходимо да добавям сол на нашата салата. Необходимо е само внимателно да поръся с оцет балсамико. Тъй като това е продукт, който е много солен, не ни трябват никакви други съставки. По желание можете, разбира се, да капнете и малко зехтин, но аз ви препоръчвам този вариант на моята нестандартна капрезе. Пожелавам ви добър апетит, напомням ви да станете фенове на страницата ми във Facebook и ви пожелавам прекрасен и страхотен свеж ден!